Здравейте на всички, отново съм аз, вашият любим културист и фотомодел Пешо. В този пети урок ще започнем да се потапяме малко по малко в дебрите на Мая. Сигурно някои от вас са попадали на случайни начални уроци от интернет, където първото, на което ви учите как да направите куб или сфера в средата на екрана и да започнете да заучавате наизуст под менютата на главното меню. Аз ще започна от другаде. Искам да ви кажа колко е важно за вас и по-специално за вашите нерви да се научите да ползвате мишката и клавиатурата по предназначение. Как става това? Като ограничите до максимум излишните движения и кликвания и научите шорткътите, с които може да правите чудеса. Вместо да помните менютата, по-добре запомнете шорткътите, защото в менюто ще се ориентирате без да го познавате. Моя цел е да ви накарам да спрете да ползвате менюта и да работите единствено с комбинации от клавиши и бутони на мишката. Да започнем с проста навигация на вюпорта или сцената или работното поле. Мая е създадена по правило за хора, които работят с мишката в дясната ръка и съответно клавиатурата в лявата. Естествено, вие може да промените бутоните по ваше усмотрение, но заводските са настроени така, че лявата ви ръка да ляга върху клавиатурата по такъв начин, че палеца ви да е постоянно върху Alt, а останалите пръсти разположени по Q, W, E и R. Така лесно може да достъпвате бързите шорткъти за навигация по работното поле. Плюс тези от тулбокса, които ви обещах да забравите в предните уроци. Както сте натиснали и задържали Alt бутона, цъкнете с мишката някъде по работното поле с мрежата и раздвижете насам натам. Това е най-лесният начин да огледате сцената от всички страни. Ако сте решили да погледнете нещата от по-далече, стандартно скролване на средния бутон на мишката, иначе Alt плюс десния бутон. Колкото по-надясно и надолу теглите, толкова повече се приближавате. Колкото по-нагоре и наляво, толкова повече се отдалечавате. Остава една функция за навигация, когато наблюдаваме сцената от една равнина. Alt плюс средния бутон на мишката помага да зябаме сцената като през прозорец. Плоско оглеждане. Ако стане така, че загубите мрежата на екрана, може да се върнете при нея, ако натиснете къщичката на ViewCube или която и да е друга проекция тук, който и да е особен изглед. Също така може да натиснете A или F. Ще се върнете при нея. Ако и тогава я няма мрежата, вероятно сте я махнали по грешка. Има поне 3 начина за нейното появяване. Ако сте добър магиосник, може да показвате и скривате от тук, от тук, някъде долу пише Grid и тук. Забележете, че докато работите с Alt плюс мишката, движите не мрежата, а вашия поглед върху нея. Отмествате се наляво, отмествате се надясно или се въртите около нея. Мрежата си стои винаги ориентирана в една посока според координатните оси, които също не се променят и остават в синхрон с мрежата. Това са все функции, с които управляваме нашия поглед върху мрежата. Тук не местим предметите, с които работим, а само гледната ни точка. Забелязвате как се върткат координатните оси, докато въртим, а също и ViewCube. Можем да застъпим с Alt-Shift плюс бутоните на мишката, за да постигнем точност при въртенето или пък при местенето. Как става това? Alt-Shift, левия бутон, само наляво и надясно. Не мога да върткам нагоре и надолу. Пусна ли Shift, вече мога да си позволя всякакви движения. Ето какво се случва без Shift, ето какво се случва с Shift. Не мога нагоре и надолу. Това е за точност при преместването.
Самият ViewCube съдържа готови предефинирани проекции, които лесно можем да достъпим. А ако сме се умотали, докато въртим и сме загубили вярната ни проекция, в която сцената ни се вижда най-добре, да кажем, можем да си дефинираме такава като Home и да се връщаме на нея чрез къщичката, винаги когато сметнем за добре. Ето да кажем, тази проекция сме решили да ни е Home, десен бутон, сетваме тази за Home и ако сме в някаква друга, Home ни е тази, която сме сетнали последно. Можем естествено да ресетнем Home така както е по дефалт. Тези атрибути, за които говорим, мрежата, ViewCube, тези координатни оси, всичко това са част от спомагателните елементи на така наречения HUD или Heads Up Display. Чували сте или пък сте го срещали в игрите или по скафандрите на астронавтите или като гледате през очите на Терминатора. Heads Up Display са всички тези щуротии, които помагат да навигираме, да размеряваме, да се осведомяваме за обектите на среща. Мрежата, ViewCube, осите, всички тези неща са част от Heads Up. Имате възможност да изкарате дори всички екстри от този HUD, но едва ли ще се ви от полза точно сега. Ето откъде. По-специално може да отделите това меню веднага и едно по едно да изобразите всички елементи от HUD. Това, което трябва да запомните е, че нищо от HUD не се изобразява на крайната картинка, когато я подготвяте за публикуване. Аз ви препоръчвам за сега да оставите от всички тези елементи ето това Origin Axis, за да се ориентирате по-добре в средата на екрана. И така, стана ви ясно, че Alt плюс мишката помага за навигация по сцената, но имаме и няколко други момента при навигирането, когато оглеждаме определени обекти от цялата сцена. До сега разглеждахме сцената като едно празно поле с мрежа и HUD. И като става дума за това, я натиснете Alt плюс B няколко пъти и си изберете един от тези неутрални цветове, които ще се въртят. Изберете го за любим и работете с него. Те са неутрални, за да не се набиват на очи и да бъдат добър фон за вас. Нека сега най-после създадем нещо на тази сцена. На шелфа, в секцията полигони, са подредени прости фигурки, от които ще изберем две и ще ги разположим една до друга на сцената. Кои да хванем? Хайде да кажем пирамида и сфера. Защо избрах тези? Защото само при тях създаването им се извършва с едно привлачване на мишката, при останалите с по две и повече. Едно има също и тук. Излагах ви. Не ме разберете, но ето какво имам предвид. Цъкнете на пирамидата и после наблюдавайте курсора на мишката. Променил се, прилича на някакъв физически символ. На всичкото отгоре по средата на работната среда пише Dragon the Grid или Dragon на екрана. Тоест, очаква се да чертаем нещо. Мрежата работи като гид в момента и за фигури като тези ще се явява винаги като сечение през средата. Ето какво имам предвид. Цъкнете и провлачете в някоя посока. Оформя се египетска пирамида. Пуснете мишката, като решите, че ще ви хареса. Направете същото със сферата, като провлачите някъде до пирамидата. Няма проблем, ако се пресекат. В останалите случаи, когато създавате други прости фигурки, се налага да минавате през това провлачване поне два пъти. И мрежата тогава автоматично се нагажда за основа. Ето, създайте един паралелепипед. Цъкнете на куба горе, шелфа и провлачете.
веднъж за създаване на основата. Отпускаме мишката и Maya очаква да провлачим още веднъж. Цъкнете отново и си изберете височина. Изпробвайте всички прости фигурки, за да разберете как се строят. Забележете, че Maya ги поставя по подразбиране в една равнина, тази на мрежата, като основа, дори без мрежа. Те пак ще се изобразяват в една равнина. Хайде сега да пообиколим тези скелети, да ги погледнем отдолу, отгоре, да се убедим, че всичко се вижда както трябва в различните проекции. Space. Спомняте се за проекциите на паралелните ортогонални, аксонометричните. Има и друг начин, има и трети начин за създаване на тези фигури. Но нека видим втория за сега. Просто се разходете до главното меню, потърсете Create, Polygon Primitives и махнете отметката от Interactive Creation. Тази отметка позволява на Maya автоматично да плесва желаната фигурка по средата на координатната система и да чака ние да се я трансформираме после, посредством атрибутите. Ето какво имам предвид. Виждате как може да създаваме геометрия и от главното меню. Аз ви забранявам да стъпвате там, по тази причина. Ако искате да достъпите главното меню на пук на мен, минете през хотбокса. Задръжте Space и се разходете до нужната опция. Но тук мишката не се отпуска, докато не застане върху командата. Чак тогава можете да отпуснете мишката, за да се изпълни командата. Изобщо има неща запомнени и при Hotbox, но да не задълбаваме. И така, нашата сцена заприлича на голямата битка във филма Отмъщението на геометрията. Всичко е все едно направено от арматура и като че ли не различаваме фигурите много добре една от друга. Я бързо натиснете 5, да им предадем малко плътност и сянка. А сега 4, за да върнем стария изглед. Запомнете четворката и петицата, защото с тяхна помощ ще можете да се ориентирате в структурата на вашите строежи.